са виновници за цялата работа, почвайки от Сашо Сикулов, който винаги втъпва такива червичи тук и там. После на крака ви са живи автори. Алек Волф, Лена Манева, която направи драматургичния материал. И следващите виновници по ветра номерата, естествено Елена Панайотова, която е режисьор на този спектакъл. Тук до мен е сценографа, който тя си го избра. Казваше, да чуте главата с нея, да, да, избрахте се, обичахте се. Тук са и Тети Алексей. Може да се каже вече със сигурност, че идеята да се адаптират значими, съвременни български книги е успешно осъществяема и осъществена. За мен това е много сериозен процес в българската култура, литература и театър, да се съберат на едно, да се запознаят, да придобият сила едно от друго. Романа да вземе сила от театъра, театъра да вземе теми и герои, сюжети от романите, така че за мен това нещо е много значимо. И Възвишени, и Сестри Пълвеви вършат особена социална функция. Те анализират българското общество, дават му гледни точки към болезнени исторически етапи. Исторически етапи, които все още не са смелени, не са, как да кажа, нашето общество още не говори много за тях. Или говори по начини, по които не са много дълбоки. Това, което мога да кажа, е, че възнамеряваме в края на годината Пловдивски театър да направи една сериозна кръгла маса по въпросите за адаптациите в български театър. Ние тук да сме домакини, да поканим наистина сериозни критици, анализатори, самите автори, които са или са претърпели адаптация на романа, или самите те са посегнали към собствените си прозаични творби, за да се осмисли този опит. И този опит в край на края ще бъде осмислен и отговорен и напечатан. Още нещо, което може да видим за самия спектакъл, да кажа, че той поставя бъде начин, който е съхранил духа на книгата, което за мен е най-важно, защото аз не съм буквалист и сами аз, когато работя по адаптациите на моите работи, съвсем съзнателно се лишавам от много неща, които не се опитвам така да следвам буквално текста и Деляна ми е от голяма помощ. Вие така заедно, общо заето, доизбистряме концепцията на книгата. И в много случаи, когато едно произведение така, бъде адаптирано и такива драматургична форма, понякога е по-ясна, отколкото самата книга. И в този смисъл става дума за наистина отделни и различни произведения. И аз съм особено щастлив, когато духа на произведението е запазен в този случай. Крайна сметка, усилието да адаптираме тази книга беше, че тя е свързана с много екшън, много така умяни, нали, смисъл, различни локации. Защото ти остава впечатление, че нали, тази битка се разгръща, нали, доста места. Дори, така, дори да изпъкват определени персонажи, като Медвед, Сестри Пълвеви, нищо нямаше да може да се случи, ако го нямаше оня другия главен персонаж, нали, на партизанския отряд. И това беше много важно. И аз така мисля, че преминахме през процеса на поредното влюбване един в друг, нали, което е много. През индивида минават винаги големите истории. Аз мисля, че точно това се случи и в нашето представление. Аз лично така,
съм страхотен фен на финалния монолог на Добрин. Той просто там разбива наистина всички клишета на този момент. Ако някой си е позволил да влезе в тях,